Здравейте отново с темите, които ви вълнуват и въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще се спра в тази сесия на въпроси около Ферари, изпратени от Павел Петров, който пита кога Скудерия Ферари ще успее да спечели състезание и какво влияние оказва напрежението в отбора върху Кими Райконен и Себастиан Фетел. Ще има ли промяна при състава на пилотите за 2017 година? Въпросът бе изпратен преди да бъде потвърден Кими Райконен като съотборник на Себастиан Фетел през 2017 година. Тоест по отношение на пилотския състав промени няма да има във Ферари. Дали напрежението около Ферари и липсата на победи оказва влияние върху Кими и върху Себастиан Фетел? Да, със сигурност напрежението в Ферари нараства и аз бях свидетел, когато в Австрия Маурицио Арривабена обясни вечерта след състезанието, че всъщност в момента неговата роля дори е да намали малко това напрежение около отбора от липсата на успехи, да го накара отново да работи спокойно, подредено, за да се върне на пътя на победите, защото Ферари имаше неизползван потенциал в първите състезания тази година. Сега вече в тази ключова фаза на летните състезания виждаме изоставане специално на Силверстон спрямо скоростта не само на Мерцедес, но и на Ред Бул, но това съвсем не значи, че нещата така и ще приключат. Дали Ферари ще спечели състезание? Лично аз смятам, че Ферари ще има шанс да спечели състезание, защото характеристиките на автомобила са такива, че на някои от пистите при едно добро развитие на нещата, разбира се, победата може да отиде и при Скудерията. Да, Мерцедес изглеждат много, много по-напред от всички останали, но във Формула 1 знаем, че по някой път в рамките на седмица, две, три месец картината може драматично да се промени. Много е важно Ферари да са абсолютно наясно с проблемите, които имат в своя автомобил и като работа с гумите, и като избор на стратегия в някои от предишните състезания, защото ако се дефинира ясно проблема, то ще се намери решение за него. И другото в настоящата ситуация, което е много важно за отбора, подчертаха го няколко души, които по един и по друг начин са имали връзка с Ферари през годините, е наистина да не се поддава отбора отново на това напрежение, свързано и с медиите, изобщо с цялостната картина около Ферари в Италия и да започнат отново промените, защото примерно една бърза смяна сега на Арривабене, на Алисън, трябва отново след това да започне да се изгражда целият екип. Над 60 топ специалиста бяха назначени в Ферари в последните 8 месеца. Значи тия хора трябва да започнат наистина да работят добре, всичко да тръгне, да се изгради нова концепция за 2017 година. Със сигурност титлата тази година няма как да бъде спечелена. Това е ясно. Въпросът е, че може при решаване на някои проблеми на писти, които не изискват чак толкова, комплексна сила на автомобила, както е случая с Силверстон, където колата трябва да е с страхотна аеродинамика, с много мощна задвижваща система, с един куп компоненти, които Ферари отстъпва в тях на Мерцедес, на други трасета успеха би могъл да дойде. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.